Така, здравейте, пичове! Да. В момента цъкаме Майнкрафт. В момента си изключихме звука, така че няма да имам звук. Heroes World. Така. И всичко се бъгва. Бам, и това вече ми хареса. Това в момента какво ще правим? Това цялото ще бъде изкормено. И кой ги е поставил тези стълбички? В едно от клипчетата ми имах гост и той може да е такова да е поставил тук, тъй като той беше на компа, аз бях на лаптопа. Ама сега... Общо взето какво ще правя сега? Целта ми е да направя това цялото да го таковам, това цялото да има едни водопади и дърветата и един мост отгоре и да отиваме да спим. Така. Да, както винаги се замълчавам във всяко от клипчетата си. Чудя се сега какво да прави просто, да. В момента е 6:51. Да, кой е... Какво е станало тук, бе? Странно. Какво е то с работа? Някой търкат ми е направил така. Това не съм го купала с това. Може да е дженерейтнато, може да не е дженерейтнато. Свърши ми дирта. Това е кабел струнга, че видам да най-ново. Не! После ще си имам още едно видео. Така че днеска няколко клипчета ще станат. Ще се видим, когато съм изкопал това цялото. Айде. Странно. Забравих да спра клипа. Айде, след малко ще се видим. Така, отново съм тук. Изкопах това. Това ще е дълбоко колкото тази планина тук.
и тия скали ще ги изкормя. Що паднахме долу? Кажете ми що. Защото лагава работа. В момента играя с няколко там FPS с 60. Стига ме забива, Точно в клипчето на Майнкрафт ще ме забива. Как не те е срам. Ами... Да. Както винаги се замълчавам в всяко клипче. Тук малко паркур се получава, така че няма да е зле да засегнем и тази част малко. Шит, що лагва бе? Що ми делейват блокчетата? Стига де. Той е писал ригла в клипа бас свинята. Да. Оле. Ей, да се ни види. Умри! Гадино! What the fuck? Много неща се случват в това клипче, да ви кажа. И още 34 минути снимам, или зависи колкото аз ще да. Клипчето ще бъде 20 минути или 16, да знам. Бам. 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 Оп. Да. Малко така скучно става клипчето, като се замълча. Сега ще направим едни стълбички. Съответно сега